Стани част от подкрепящата общност от мигостилисти, която създаваме заедно. Искаш ли да направиш 2025 година годината на твоя успех? Представям ти 21-дневният маратон изкусни мигостилисти. Твоят шанс да се изстреляш към върха. Това е за теб, ако искаш да запълниш графика си с доволни клиенти. Мечтаеш да изградиш силен личен бранд и да станеш разпознаваем в сферата. Търсиш мотивация, нови знания, стратегия, за да изведеш професията си на следващо ниво. Стартираме на 1 февруари онлайн в Zoom. Всеки ден ще имаме срещи. 21 дни с 21 теми, които ще разискваме. Само 1 час на ден ще промени кариерата ти драстично. В затворена група ще имаме възможност да обсъждаме и да обменяме опит. Тези 21 дни съм ви приготвила мини задачки. Някои задачки ще бъдат еднократни, т.е. вие ще ги направите и те ще работят за вас дълго време. Като например малки корекции в социалните мрежи. Други ще бъдат индивидуални и групови задачки и ще се радвам заедно да изградим едно общество, в което да си помагаме и да израстваме заедно и да усъвършенстваме уменията си. Защо да се включиш? Ще получиш практически насоки от съвсем началото, ако си начинаеш, до мащабиране на твоя бизнес. Ще разбереш как да се справяш с стреса, как да си цениш услугите и как да ги ценообразуваш и как да управляваш времето си. Запиши се сега и направи първата крачка към най-големите си цели.